Уважаеми господин Христов, уважаема госпожо министър, уважаеми колеги, аргументите ми за втория ми въпрос, който ще задам сега, са горе-долу идентични, защото тази отсечка от близо 16 км за този третокласен път е продължение на отсечката, която беше обект на моя въпрос преди малко. Само че разликата е в това, освен тежкотоварните камиони и тирове и лошото състояние на пътя, тя касае град Искър, село Писарово и село Горни Дъбник, там докъдето започва първокласния път София-Варна. Положението е също тревожно, също има огромен интензивен трафик. И как да обясним на тези хора? Аз приемам до някъде вашите аргументи. Да, ресурса на държавния ресурс не е безкраен. Да, възможностите не са безкрайни. Да, трябва много време. Ами, още 15-тина години ще ви стигнат ли? Защото всичко е декларативно и всичко е добронамерено и трябва още време и сезона не е дошъл и така нататък. Въпросът е, че тези проблеми, този ресурс, който се разпилява и разхищава, и процентите, които изчезват от финансирането на различни държавни европейски програми по отношение на пътната инфраструктура, влияят на качеството и на количеството на решените проблеми. Как от друга страна да обясним пък и на хората, защото трябва и тях да разбереме, те граждани, които са в постоянен психически и физически стрес, което пък влияе на здравна система и на всичко останало, че те плащат солидарно данъци и такси за събиране и увеличаване бюджета за реконструиране на пътища и все трябва да чакат и все има някакви други причини, които трябва да приемат. Благодаря. Благодаря, господин Гурчев. Заповядайте, госпожо министър, имате думата за отговор. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми господин Бурчев, аз благодаря за разбирането. Вие сте народен представител, гласувате закона за държавния бюджет и благодаря за разбирането, че няма как навсякъде да направим основен ремонт в цялата държава, на цялата републиканска пътна мрежа, която е вече над 20 000 км. Разбирам и вашата тревога за третокласните пътища в област Плевен, какъвто и третокласния път 3-13-08, Искър, Писарево, Горни Дъбник. Дължината на отсечката е 14,135 км и тя действително е в незадоволително състояние, за което допринася и недоброто възстановяване на пътната настилка в село Писарово. Там е изграден нов водопровод. Възстановяването на участъка на изкопните дейности за полагането на новия водопровод не е направено качествено. Има постоянни пропадания в зоната на изпълнение на дейностите за водопровода, което налага и постоянно разкопаване и подмяна на обратния насип и слагане на ново отрушено камен на настилка, така че да можем да уплътним терена и да направим нов асфалтов пласт. За пътя се полагат грижи по програмата за текущ ремонт и поддържане, като през 2020 година е изпълнено изкърпване на пътната настилка, изрязване на храстия за по-добра видимост. В края на миналата година агенцията възложи локални ремонти на участъци с слягания на път 3-13-08, които включваха отстраняване на старата настилка и част от пътната конструкция, насипване на нов трошен камък, полагане на нови асфалтови пластове, като ремонтните дейности са около 38 000 лева. Предвижда се машинно изкърпване на големи участъци от настилката, като работата на обекта ще продължи през настоящата година. Използват се благоприятни климатични условия и през зимния период се използваха да се работи на трасето, но ще продължим с дейностите по изкърпване. В заключение искам да отбележа отново, че Агенция Пътна инфраструктура търси възможности за финансиране и на третокласната пътна мрежа. Основните средства, които
са ползвани от програма Региони в растеж, са именно за третокласната пътна мрежа, а Вие ми давате повод да проведа разговор с Агенция Пътна инфраструктура относно тежкотоварния трафик по тази пътна отсечка, който Вие сами се досещате, че пътува там абсолютно безплатно, а третокласните пътища не са уразмерени за такъв трафик, какъвто и Вие цитирахте като натовареност по тази пътна отсечка, така че ще потърсиме възможности за решаване и на този проблем. Благодаря. Благодаря, госпожо Министър. Реплика, господин Бурджев. Благодаря Ви, уважаеми господин Председател, госпожо Министър, колеги. Доволен съм, въпреки така емоционалния дебат, който проведохме по тези два въпроса, че все пак много ми хареса това, което сте хванали от моята теза, че това е комплексна система, регионалното развитие и пътната инфраструктура и поне с малко по-компетентно, по-фокусирано и по-отговорно действие може да се решат част от проблемите. Считам това за ангажимент от ваша страна и смятам, че Вие сте достатъчно отговорен човек да го изпълните и да наредите по системата да се вземат бързи и адекватни мерки, защото пак усещането за несправедливост възтържествува в този случай. Едните не плащат, другите се страхуват, катастрофират, чупят си колите, а плащат винетки. Така че това е, ако бихме решили, една добра стъпка и моля за някакъв конкретен ангажимент към двата въпроса, които поставих, те са взаимосвързани, да се види отговорност и не искам да мисля и хората в тези две общини, Долни Дъбник и Искър, да мисля, че са по политически принцип изоставени и игнорирани. Много добре разбирате за какво ви говоря. И трето, което искам да кажа, преди малко в статочета в първия въпрос, който ви зададох, споменахте път 3-305, който не е по темата, но много се надявам след поставянето ми над 5-6 пъти на този въпрос, това да се случи, както заявихте тук като ангажимент, вашето планиране, пътя да е рехабилитиран и готов, или да стартира, извинявам се, не си спомням, септември 2021. Това считам, че ще е нещо, което ще бъде запомнено и отчетено и от избирателите, и вашите избиратели като управляващи. Благодаря Ви. Благодаря Ви и аз. Дуплика, госпожо Министър, имате думата. Благодаря, уважаеми господин Бурчев. Продължаваме с усилията и за третокласната пътна мрежа, важна за малките населени места. Категорично не съм съгласна, разбира се, с вашата констатация, че има политически елемент в приоритизирането на пътните отсечки, които влизат в програмата за текущ ремонт и поддържане на републиканската пътна мрежа на Агенция Пътна инфраструктура. Ако си направите ваша статистика, ще откриете, че такава зависимост няма и че политически причини, политически аргументи по никакъв начин не влияят на планирането в Агенция Пътна инфраструктура. Напротив, в цялата държава, в цялата републиканска пътна мрежа се опитваме да я поддържаме в добро експлоатационно състояние, като там, където е най-наложително, да търсим възможности за цялостно ремонтиране. Благодаря Ви.